Дневник е българин в този сервер, Бак е българин в този сервер и те играят в момента. Махай се с това нещо. Това президента ли беше? VSTR. Защо бях спрял? Защото имаше шанс на неговия екран, т.е. то не... О, не... На неговия екран аз го бутнах. Понеже той е с доста голям лаг, поради тази причина... Има твърде голям пинг между... неговия клиент и моят клиент. На моя екран аз виждам едно, той вижда друго. На практика съм глупал, без да съм глупост. Съм рандом персон. This is your warning. Мариачо Торнадо. Я да видим защо другите бяха толкова бързи с това Мариачо Торнадо. Карай бе, карай бе. И някой мен да ме чака. Изчаквам. За кое си познал? Нали? Да, 5M7. Той курира и двамата не могат да карат. Да. Супер, дай на 16. Дай кучки бе. Маля как се измихвах. Със средники бива. Дозера още не ми се е падал. Блиста компакт, найс. Трябва да имам да не се завърта с нея. На храста. Това е супер зелен. Сасквач отзад бе. Не искам Сасквач тук. Ще чака Сасквач. Сасквач е бърз. Найтшейт. Видите, че тук е с ръчен хендлинг, какво не се върши. Найтшейт. Е, добре де. Какво се случи тук? Какви понятия си няма, какво се случи? Удивително whitelist. Днес в Дискорда, има описание. Форума почти. Ето го Перениал.
Esperando un poco de limón. Еде, точно с перения или кога ще ми се падне и ще имаме меле отпред. Имам драг. Не, не искам да съм с ефекта. Добре, се радвам. А, не, не, не. Не, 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 не. Аз съм отвътре. Сори. Това е спенада ли? Не. Купаме да го видях какво е. Сигма ту! Ние сме в Уранус. В английски знаете ли какво звучи това? I'm in Uranus. Уранус е гаден. Ще пробвам малко от тази гледна точка. Малко разнообразие. Така, супер съркът. Този ще е бърз. Бумеранга. Има един бумеранг, но е готин с подаръци отзад. Надявам се, скоро ми се падне да ми трябват. Дали за фънго играе това предизвикателство, да? Естествено. Гризли! Той е DNF-на. Дали ги DNF-наха и ги излезна? Купер Тауърс. Мисля, че го DNF-наха. Профи, къде е? На коя позиция? Ох! Towers left. Той даде DNF. Huntly Bugger. А не е по-добре от другото. Не, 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 не. Това се мисли, че ще пусна. Както тук излизам много помощно, за да мога да взема това за мен вътрешно. Да се пусна хората, които. Това ще влизам в пит,
Você é palestino de Kulk. Някъде ПДС обиколки, още и ще правя пит. Колко колите остават? Ими доста. На всяка обиколка различен автомобил. Нито един няма да се повтори. Значи, 630 обиколки. Са, няколко автомобила няма да ни се паднат. Със сигурност. Просто причина, че тъй като ще има лапване. Всъщност не, ние всички ще направим по 630 обиколки. Или? Тук е Пермен. Това е Ремен, това е просто. Не искам да бъдам Бейман. Пермен е бил точен. Пермен сам се бутна в мене. Бейман, не дай така. Сега аз ти бях или? Айде. Класик. Карма за време, не бе, Бейман е печен. Той моли за клет враг, винаги. Той е Марк Верстапен. Те са най-лимите. Неро. Това е 7 минути пред. С нея, точно след нея. Иха! Не, съм вас. Дай! Без да искам. Шлаген. Да. Предпочитам фел. Защо го взимам толкова вътрешно тук? Алфичката. Аз трябва може би да купа ли висето алфът. Много приятни за кърна. Тясно е. Виж го това с тази жаба. Върти. Профигурки е страда. Най-много ще спечели ток, на който няма да му се падне. Ако има човек, на който няма да му се падне ванчето. Аз по ванчето съм на косачката. Какво ми свириш, бе? Къде за това има писа голубир си? Мисля, мерси, какво значи мерси? Той застава на моята линия. Нормално е да ми каже голубир. Това не е ли таксито?
от сервера. Чакам момент да ми се падне тая гула. Но е и предизвикателство да го караш това. Стана с рейд, нищо играе си. Малко тия дни нямах много възможност. Но мисля да пусна, може би, тая седмица стримче на рейд. Туник, жив ли си? Жив. Едни и същи. Да, ето, тук аз съм с Реджина. Това е просто Реджина, бясната Реджина. Това е бясната Реджина. Тя не може да завива. Тя е луда, тя е бясна. Дали знам дали Васето си оправил компютъра? Не, не съм чувал Васето от 2 дни. Ох, кажи ми, че се забил и ти там. И сега ще трябва да го чакам и тоя рейвинга. Хора, бе, пазете се, бе. Естествено няма да изчакам. Не беше ти. Друг беше. Не беше Беймен, друг беше. Беймен беше окей. Какво е това, дед го игра? Това е 5M сервер. А състезанието, което правя в момента, се казва Random All. Всичките коли в сервера в момента ги изреждаме. Тоест, това е предизвикателството. 30 човека сме.
грееме 630 обиколки, което представлява на всяка обиколка по един автомобил от сървъра. По този начин ще ги видим всичките. Или 175 обиколки съм направил, 2 часа и 20 минути. Сами си правете сметка. Един, направете сметка колко време ще отнеме, доколко ще стигнем. Смятайте, може някой да сметне. Stinger GT. Моят мозък лека по лека почва да се пържи вече. Карай с гумата, не съм. Ние от друго какво направим? Той чудо нямаше спирачки. Шприцер. Малко почи да ми насича. Сервера, ако издържи. 17-та позиция. Аз продължавам да се държа 17-та позиция. Въпреки че има човек пред мен. Колко 30 секунди. Далече. Точно на това място много лавно. Заедничето. Извинявай. Ти там направиха нещо странно. Локи зад мен са задобно. Да така, вака. Истинската вака. Това отпред беше Gauntlet... Gauntlet Classic, но тяхната си версия, втория, Gauntlet S. Окей. Къде? Добрик зъба. Върху малко задната камера. Regina седан. Той няма да може да завива, така че това е моят шанс да го изпреваря. Не. Тук ме държи, аз не мога да завивам. Зад мен Адам, той е пети. Не трябва да го спирам много. Това не значи да му се дава обаче. РП, дали ще има? Ще има рип? Ще има рип от всякъде. Още само 450 обиколки. Още само 450 обиколки. Така, масакър. Това е добро. Тук е стара чекпоинт. Това беше мил дрон. Дани. Ай, мил дрон, Саша накара Бени да чака. Верно ли? И сега Бенни ще трябва да спре и да чака. Виждам какъв е задник. Плачкото ми е отръгва. Къде е Бенни? Видяхте ли какво направим отръгва? Това не е случайно, между другото, никъде не му беше. Айде! Тайм Атак Марк 2.
на един прозорец на някакъв човека. Е, кажи ми, че те завъртях, бе. Кажи ми, че да синкна, бе. Рума тайма так да синкне и трябва да го чакам 10. Знам, че не съм го докоснал, въпреки това той се завъртя. Това означава, че трябва да го изчакам. Comet Light Wave Custom. Борен, тук ли си? Това го искам. Днес само това ли ще е? О, там. Само това. Дефинирай само това. При приключване от този стрим ще приключим и кифте. Картоф. Де, какво се случва тук, бе? А, благодаря. Не. Всяко едно бутане за мен тук са 20 секунди загуба. Не, молите се. Дезерт, бягай тук. Много да си инкруш. Не ми свири. Това не става за каране. Разкири, пара. Аз ги чакам като ме блъснат. Защото в повечето случаи е въпрос на десинг. Десинхронизация. И в техните очи аз съм ги блъснал. Уиби. Чат, Уиби. Изгубени бойка клава. Кауранус.
patrulha. Lutnice. Cabaneiro. Dobre, това е нормално. Cabaneiro. Няма проблем. Ми се падне хабанеро, запомнете този автомобил. Това е нормалното хабанеро, което дори в този вид е кошмарно за каране. Ми се падне хабанеро. Ще видите какво ще се случи с мен. Видяхте ли? Дори по този начин. Кондорео, минавам пред тебе. Внимавам да не се обърна. Внимавам да не се обърна. Нормалното хабанеро. Лап 189. Така, минивам къста. Това е добре. Това случи с брофи на вършина пистата. Ние сме в различни части на състезанието в момента. Ние сме в абсолютно различни части на състезанието в момента. Да? Така. Виж го как се лагна. Виж го как се лагна тук. Ингот, нормално ингот. Идем с пожарно, да няма да го изправя сега. Браво! Добре бе, стига бе, човек. Като има дизайн, как да си оправят? Блъска. Search. Моя електрически сърч. Ще е една хубава прилична обиколка. Може да подскача тази кола. Не е достатъчно бърз. Не го завива. Не върви. Но със сърча ще направя достатъчно добра обиколка. Добре бе, какво се случва бе? Дезерт. И? Кажа, че не е прав. Вига турбо. Това беше моето предупреждение към дезерт да внимава малко повече. Той продължава да ме бута. Това, който влиза вече 193. Човек. Има хора, които са направили до този момент 200 обиколки. Аз колко обиколки съм назад? 7 обиколки назад и съм. Да. Така, 200.
какво написа Фрэнки Барон? Стигнахме до момента с питовете. Си имам още 5 обиколки. Ще видим какво ще направя. И за да може и аз да вечерям набързо. Хайде е дрифтарка за мен, Рип. Не може да хапна и аз набързо нещо. През тези 7 минути, които ще имам почивка. Ще имам време да се взема една точка. Не. Просто не бъдеш море. Пазете плюсковите. Пазете плюсковите. Екзекюшенър. Точно това е интересното в момента, че влизаме в фазата на питстоповете. Имаме два задължителни питстопа, което означава, че след по-малко от 3 обиколки. Какъв беше прозореца? 200 до 215 ли може да правя питстоповете си? Ето този дезер. Ще чакаш много добре. Wii. Почваме всички Wii в чата. Имаме Wii. Бери, имат не се от пътя. Затваряшме. Мейсън стана с Джели Ромпо. Много лага на това местенце. Абсолютно ливи, да. Така, Virgo Street Road. Ferrari GT3 или колко номер 200. Това ще видите нещо интересно. Нямах предвид това, но и това беше забавно. Трябваше да си извадя телефона, за да си засека с обиколка номер 200. B1. Старт. F8. Quit. Така. F8 quit.
пускам. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали? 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 Нали?